Добър вечер, уважаеми зрители. Днес е 28 ноември 2016 година. Отново започва предаването Социални диагнози след една доста дълга почивка, през която минаха едни избори, появиха се едни изненадващи резултати и у нас, и у Америка. Но, слава Богу, животът тече, животът се променя, като в това китайско проклятие да живеем в интересни времена. Аз съм Илиян Илиев. Тази вечер в цялото предаване отдолу ще тече, когато ме показват, че аз съм Илиян Илиев, по прякор интригата, тъй като поех ангажимент, че след като една руса дама, политически ангажирана с няколко партии, няколко министър-председатели, няколко партийни любови през годините, каза, че край на краищата аз създавам интриги за това, за да ви предупреда, така ще ги изписват днеска моето име, Илиян Илиев, интригата. Интересни гости имат тази вечер, след тази дълга почивка, която мога да си разреша, защото като направиш 250 предавания и 3 години, можеш всичко да си разрешиш. Ще видите първо един коментар на гражданина, след това ще ви срещна с един интелигент и един интелигентен политик. Става въпрос за Петър Желязков и Емил Христов. Единият е изпълнителен директор на най-голямата информационна агенция или сайт в Стара Загора, Зарата. Другият е председател на Общинския съвет на Стара Загора. А след това ще видим двама запалени, страстни поддръжници на темата православие и мигранти. Единият е Ангел Димитров, а другият е депутат Мануил Манев. Ще бъде интересно, надявам се, затова останете с нас. А сега към коментар на гражданина. Уважаеми зрители, знаете, че ролята на патоанатома е да прави аутопсии и да открива причините за смъртта, а ролята на социалния патолог е да прави аутопсии на обществото. Тази вечер ще ви кажа за едно мое откритие по време на една социална аутопсия. Рових се, бърках във вътрешностите, едни изхвърлях, други проучвах. Но най-интересното беше, когато открих нещо, което смая мен, а по всяка вероятно ще смая и вас, работейки над аутопсия на социото, открих истината за това как безсмъртният Христо Смирненски е създал своята приказка за стълбата. Помните, където един човечец от народа отишъл до стълбата, дяволът му казал, ти къв си бе? Той казал, бе, аз съм простичък селянин. Дяволът му казал, не е така. И карайки го нагоре по стълбата, го превърнал в принц и той забравил всичко. Всъщност, оказва се, че Христо Смирненски доста е променил нещата от оригинала, който сега ще ви разкажа. В оригинала, който е от Дарвин, всъщност, се казва, че преди около 2 милиона години маймуните владеели пространството под дърветата, където по цял ден събирали опадали гнили плодове и се хранили. Не се хранили обилно, но достатъчно. Така преди 2 милиона години било, сигурно така щяло да бъде и за бъдеще, докато един ден в стадото не се пръкнало ново маймунче. Това ново маймунче не слушало, било любопитно, вряло се там, където не му била работата. Понякога го шляпвали, обаче то продължавало нещо като Илиян Илиев в маймунски вариант, малък размер. Но така или иначе, старите не му обръщали кой знае какво внимание и продължавали да успяват в намиране на цялата гнилоч по земята, с която се хранили. Така маймунчето растяло и станало голяма маймуна. Един ден, докато другите усилено събирали окапалите плодове от земята, умната и вече пораснала маймуна, интелигентна, мила, опасно чаровна, вдигнала нагоре глава и пред очите ѝ се разкрил красивия и примамлив свят, крие своите тайни в клоните на дърветата отгоре.
Тук таме сред листата си мяркали красивите окраски на същите плодове, които вече изгнили, като кафяви купчинки, лежали по земята и хората се, и маймуните, извинявайте, по това време ги използвали за храна. Ей, извикала любопитната маймуна, елате малко тук. Събрало се цялото стало до около нея, тя вдигнала ръка и посочила нагоре. Абе, вижте там горе, бе, вижте, по-хубави са плодовете, аз ги видях, стига сме се тъпкали с тая гнусотия тук долу. Нека се качим там, горе, където убедена съм е по-хубаво и плодовете са повече и по-сладки. Останалите маймуни я изгледали продължително, поклатили глава неодобрително и пак забили нос в земята, да търсят малкото и гадно на вкус, но за сметка на това сигурно препитание. Но умната маймуна не се отчаяла, тя се хванала за най-низките клони и се закатерила нагоре. Там, сред листата, открила един нов, прекрасен, по-красив, по-топъл свят, а плодовете били много, всякакви цветове, ухаещи, зрели, мамещи, вкусни. Откъснала един и го захапала маймуната, а по тялото й се разлял невероятен вкус, ароматът изпълнил въздухът около нея, неописуема работа. Гледай ти, очудила се тая маймуна. Да се чуди човек какво правим 2 милиона години долу сред оная влага и мизерия, да търсим по цял ден окапали гнили плодове, приличащи по цвят и вкус на лайна, вместо да се качим тук горе и да почнем да живеем по-добре. Навела се тя към трудещето се за поредната порция гниво от ждолу стадо и завикала. Ей, вижте ме къде съм, елате тук горе, топло е, сухо е, а плодовете са направо върха. Хиляди очи на стадото долу се вдигнали към викащата ги горе маймуна. Тя е махала усмихната над тях, показвала им сочните и красиви плодове около себе си, демонстрирала им как удобно се отпуска в клоните и слънчевите лъчи я галят. Приканвала ги да я последват нагоре, там където може да се открие по-хубавият, по-смисленият живот. Разкривала им раят над тях. Баси, накрая рекла една от останалите маймуни, натоварена с отговорната задача да контролира търсенето на храна. Видяхте ли бе? На таз маймуна задника и червен. Стадото разочаровано поклатили глава и се обърнали отново в търсене на насъщата гнилоч за деня. Така се родило обществото и мнението му, според Дарвин, за нови 2 милиона години. Благодаря ви, реклами, и след това продължаваме с моите гости.